Човек не може да мисли добре, да обича добре, да спи добре, ако не е вечерял добре, казва Вирджиния Улф. И една истинска домакиня знае, че това е така. Но дори и най-добрите домакини имат нужда от верни помощници. И рецептурникът с черешката на тортата може да се окаже именно такъв за вас. Защото това е тефтер с луксозни твърди корици и гланцово покритие, изработен ръчно с внимание към всеки детайл, в който са обособени 30 страници с готов дизайн за писане на рецепти в три раздела салати, основни ястия и десерти, изработени с висококачествен цветен принт. И с обособени полета за описание на продуктите и начина на приготвяне, където ще можете да опишете своите авторски рецепти. И така да създадете своя собствена кулинарна книга. А на края на рецептурника ще откриете почтински плик, в който Рич Гърл е оставил малък подарък. А именно мерки, които могат да ви бъдат безценен помощник в кухнята, като например мярка с водна чаша или чаяна чаша, мярка с супена лъжица или мярка с чаяна лъжица. Затова, ако обичате да готвите и искате стилен и красив рецептурник, черешката на тортата е именно за вас.